Добре, почвам да рекордвам. Ти си също ми пишете в хейт. А, супер, това е лесно, между другото. Не е чак толкова трудно. Що всички твои светвети играят с това, Кво? с гост? Не може като от на детичката. Мисля. Заради това ли? Нямам идея. Ако? Да. Май се стрими, защото аз тогава няма как да спаня в нещата. Защото не се била Даймън. Помоли ми да се сменим на топ. Ми, добре, ако мислиш, може да се отвиси фейт. Ама не знам аз колко съм добър срещу Вейн и срещу Хекър и Джунгл, честно казано. Ама I guess мога пробваме. Добре, аз ще да отида топ. Ама не се показвай къде си до последно, чули е му? Мисля до последно да си мисля, че съм, че си топ, за да не вземат се смъртите. Както винаги. Е, му чули ме какво казах? Да, да, да. Добре. Ако искаш ела тук някъде на булото или аз не знам. 30 секунди на си умиме спорен. Пробвали ли сте да забавите миньоните между другото, докато се движат? Не, аз ги блъскам, но не се получава много. Понякога се получава, понякога не, не знам що. Като съм с Дариус, мисля, че се получава понякога, като съм топ. Като съм отдясно, т.е. като съм от червените в момента с едно. Понякога се получава, не винаги. Не мога да кажа, що... Оф, срещу Вейн ще е интересно. Даймонд ли била наистина? Аз не чух какво каза има. Така пишеше. А, става бе, те ли виж? Да. Аз съм лозър срещу Вейн обаче. После по това спечели има, ще се обявя дупката. Не, не, защо го биеш? Браво! Е така се играе! Да, блиц кранка. Да. Давнахме ли го блиц кранка?
възможно да мисля, ама може и просто да е бавен. Да, може да е само, защото те сме дабо. DJ on the mix, on the mics. Тук е блица, знаеш. Да, това. А, айде. Мамка ти! Ало, милото, как се... как се издуха личко? Издуха личко, издуха ли... сеш? Траш? Що ми пише траш най-накрая? Имам чувство, че има предвид себе си, ама не мога да... защото наистина ще събирах себе иронично. А кой ми тяхте джунгл хекрим? Казахме ти косът, ти си дупката си може. Опца. Айде ви, где са там? Слоничък, сладичък. О, мерси. Дай сам. Holy shit! Yes! Е, бах ти, късмета човек. Или по-скоро скил, едно от двете. По-скоро скил. Кое от двете ли е? Не знам ли как гъзите се промени на по-скоро. Абе, то хеката игра ли въобще? Сега не съм го видял да генгва. А, ми спеше генгва. Има и първи, че бе няма много значение дали, дали има килове или не. Да, най-вероятно. Защото накрая просто фарми. О, аз имам R, имам и... Фак, фак, обърках се. Пикнаха я вместо R.
Колко ясна пърсен игра от Харс. Аз го видях и си го избрах и се качи добре такива ситуации, да се начне да поправя с от клавиатурата ми от това. Аз ще бекна. Кой идва там? Палево. Вене няма, внимавайте. Споко, брата, да не вземеш така. Там много си повярвала нещо. Мисля, им нужда помощ тук. Изи. Аз ще пусна варче. Добре. Ема това беше добър телепорт, браво. Вейн въобще ни е лесно срещу мен, между другото. Ама фарми много, фарми е по-добър от той. Да. Не, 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 аз, аз не се еба, аз мисля, наистина ми каунтърва, принципно. Липса дравен. Тук е. А, форс, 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 кон, тук има кон. Пойма? Кон, кон. Кончето още тук. Вейн, да, окей, ще е топ.
Аре да им откраднем джунглата. Аре да крадем. Аре да бутнем тук. Аре да. Аре да. Ой, ой, ой. Лягай вече. Наплашихме го. Какво беше това, Марти? Поне е флашна. Някакви диви флаша. Човек, брате, Вен е супер лесно да си играе срещу Xerath. Ара си, в смисъл, кю ти е много лесно се доджа моето кю. Плюс, виж ми резултат, Ара стига. И бутнах кулата. Съм долу. Я нещо са се... Я седи, седи, стой там. Я нещо са се активизира. Брат... Как? Знаеш, че е? Да, бяха. Да, бе. Не ме взял даже. Не там са нещо. Намисли. Време е бот. Това е един без ветър палец.
Я пак ще долу тебе. Вейна няма, Вейна няма, да знаете. А, то да правим. Глица е сам. Уоу, бах ти хива, найс. Ти ме спаси като жив отно. Много мерси. Апа, апа. Аз не те е хилна. Глица, да, ти... Изчити ме хилна, да. Джаксън няма хил. Я го дай, емо. Ако мога да го хванеш и мъртъв. Оф, трябва хора топ, защото вече ми бутнеш и го на такова. Twisted Fate, Twisted Fate. Де? Май минава отгоре. Ама го видях в някъде тук. Да, ви го давай. Добре, аз идвам нагоре, само се бехме. Да, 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 е бах ти лаймерският герой, Вен. Значи, в момента той е 1-3, не, сори, 2-3 беше, 1-3 до сега, и не съм е правил на каквото си иска, като си пропусна само на шибаната магика. Бах ти лаймерският герой. Да, следващата само на фарм. И има 200 фарм. Шуртен, аз имам 163, смисъл, нямам безкарано по-малко от нея. Въпросът е, че тя дори да умира като животно, си изкарваш голда само от фарм. Не и стига, защото не и карите ми не са за дете и ничем никога. Е, де ви са също ще. Ама... Бах ти мамешки герой, това Вейн. Да, тя е... Глупам герой, наистина, защото ти трябва героите, които наистина ти трябва никакъв скил. Които трябва ти скил, ако искаш да имаш добър стат. Ама дори да нямаш добър стат, пак можеш да си супер опит. Давай! Ооо, не. Тя зяде миньон. Да, да се събираме на мит. Аз си е мут. Не бе. Що никой не... Нас няма мут, ако те си бяха далеч. Близ. Да, вече си пред тук. Ето го и то. Фак. Добре, поне взехте един. Ски, братле, бах ти демидж бие тази, бе, това е малумно. Това е просто малумно. Бах ти ламерския герой. Бах ти ласките, сори. Няма значение, важно да домират. Не си търпи да бе, да бе, не пич. Къде да знаеш, че е пич? Ми, защото наистина не брагва за това, каза ти. Напротив, драгва. Какво каза? Каза, че това ти казва по-рано, като си е такова за това, че Вейн е лош пик. Защото Вейн early game е слаба, обаче late game е супер живота. Еди е право. Ма да, ма... тя губеше early game, сеш си? Да, ама на мен си, ако може да фарми, това е играта. Ма че го спреш да фиксираш нея, виждеш си?
лейт гейм ще бъде майка. Не, като прокси сим, ще няма значение какъв е стат. Да. Имам мулт. Знам като типа, окей. Аре да путам. Някъде. Понека сметим, няма какво да ми направи толкова. Ама едно в едно човек, аз никакъв шанс. Да, едно в едно, много много герои имат шанс, аз не. Тя е също танкова и добра, защото те са налета в повече печи. И тя просто бяга на далечите страни. Искате ли какво рам, Вен е топ. О, фак! Кво беше това зелено? Това беше хила, който аз искам да дам на Нарти. Вен идва отгоре, хора. Да, да вземем. Ми... Да вземем, докато е сама. Това е. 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 Беше психическа атака. А, пак се бре, това е човек. Стига бе! Уйте! Иска да покажа. Ти там поеми, не си си вата, обитаме тази за тебе. Не мога, не. Аз това едно нещо го правя добре. Ти върш в стаята, наставиш петал, аз ти върна. На перваза на прозорство. Не, не може, мога да бъде. Сори, Тери. Сериш ли ми се? Не, аз не си играя тъпата. Мисля, ти го изиграя добре. Аз го изиграх тъпо, ти го изиграя добре. Опа. Вен има 227 фан човек. Преснял си, че мога да и кери доста лейт гейм. Кой? Вен.
Трябва да му скупуваш тук, защото тя си 1%. Виж топ. Тя си фарми колкото си иска. Ето тъпото. Да се бил с пиот, не ме. Тя фарма. Хоре, лате барон. А тая тук пъча? Еми, яра ли да взимаме? Да, ама да не ни взимаме. Аре да вземе, бе, нас е мулт. Аре, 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 тук, тук. Как се планира тъпата крава? Това ти е. Идва, виж. Аре мид просто. Да. Да, бутайте челям. Да си хелене. Хеле. Не, дайте да бутаме. Какво ще занимаваме с тея? Право да ги видим, и това е. Те и котата е фокс. Да, да, да. Защото беше първо преди на момента. Браве да ходим балон. Вен идва. Бягайте. Бягайте, бягайте. И губите това просто, какво? Не, това точно скочи на нея. Трябва да помагаме това. Не, не, няма как да ми скери игра, ще бъде мега лейм, ако може да ми скери. Дори се смисля ти, Емил. Браво. Сега какво да удара? Я да ударам, ако минем. Но в игра доста за тази игра. Опа! Ти си 7-0, ако мрънкаш! Е, това беше по-добре. Добре, че Тери да ми упни, че няма да мога никога да го цела. I'm being carried. Това не ми е по-добре, по-голям ми е рейд, отколкото на тази. И бах ти демиджа. А
Бе, мисля, че беше доста динамната тази игра. Даймон ще ми бъде там. Даймон ще си позволява да... Ще си позволява да бъде Даймон, че ми цъка Вейн топ. Бас измята. Граб деймидж делт. Вен им беше добра. Искам да видя какъв дали се в момента даймонд. Да, да, искам да видя в момента какво е. В момента е плат 2. Овто сега верно, че ни пуска по-сми заради мен и тебе, тебе. Помогърени. Там пиеш арти. Какво те прави?